Отвори уста. В какви ситуации трябва да се използва освежител за уста? Като излизаш навън, като ходиш на работа, като се срещаш с хора навсякъде. Това е едно от първите впечатления, които прави на хората, как миришеш и как ухаш. А ето това е най-бруталният освежител за уста, Бруте. Той е с 5 билки, 800 впръсквания, 98% органичност, 100% без алкохол и без захар. Дъха не е ли едно от най-важните неща, които правят впечатление на първа среща? Да. Би ли го използвала в ежедневието си? Ами да, хубав е. Приятен вкус, да. Да, отпуши ли ти носа? Да. Страшна свежест. Как би описал чувството от Бруте в една дума? Готино, освежаващо. Много е добро. Хареса ли ти? Да, найс. Какво би казал на хората? Защо да си го купят? Защото е приятно, полезно и хигиената е много важна. Като си пръскам в гърлото от това, в момента нито взимам наруфени, стрепсиуси, глупости. Бате, нищо не ми помага. Единствено и само, брат, това. Пръскам си 2 пъти и спирам да кашля. Гърлото ми се оправя един вид. Поръчайте ме още сега от broodfresh.bg, защото устата ти го заслужава.